Здравейте, мили приятели! В моят магазин, който е на пазара до 12-етажния блок в град Лом, има и фитнес уреди. Може да ползвате продукти за здраве, продукти за ежедневна употреба, шипкови продукти и много други, които ще са ви от полза. Както и алоэ вера. Различни видове има от алоэ вера. За кръвоносната система, за имунната система, за метаболизма, за при диабет, за сваляне на кръвната захар. Може да поръчате. Винаги може да получите добра информация за всички продукти, които предлагам в моят магазин. И най-вече, който прави поръчки и е редовен клиент, ще ползва фитнес уредите безплатно. Разберете при кои условия на 0889 89 30 98, как може и вие да ги ползвате безплатно за хора, които сте от Лом и околностите. На пазара е моят магазин, срещу спирката на автобусите и на шосето точно. Ето е спирката на автобусите. Така че днес, макар и дъждовно времето, имаше посещаемост в моят магазин. И аз затова ви показвам. А сега ще ви покажа да видите. Ето така, откроя телефончето, да видите фитнес уредите. Ето, може да ползвате и вие велоергометър. Това е велоергометърът, а това е пътеката. Пътеката, която може всеки да ползва от вас, като той е в мой магазин, да бъде здрав всеки. Най-вече здраве. На всеки пожелавам да е здрав и да се обадите, за да ползвате продуктите с алоэ вера на немска компания, които са много полезни. Алоэ вера с коприва е за кръвоносната система.